аз никога не бих избрала и пожелала да ми се случи нещо толкова ужасно. Ние обичаме да си мислим, че като хора разполагаме със свободна воля и свободен избор да живеем живота си както пожелаем. От друга страна, обаче, когато в живота ни се случи нещо лошо или нещо, което не предпочитаме, като например някой член от семейството ни да претърпи катастрофа или да почина от тежко заболяване, тогава си казваме, ето, това е съдба. Явно така е било описано. Аз никога не бих избрала и пожелала да ми се случи нещо толкова ужасно. Обаче, що ми се случва, значи някаква външна сила ми го налага. Явно това е волята Божия. Това е моята съдба, и аз трябва да се премиря с нея. Аз съм просто обикновен човек и живея някакъв живот без да знам дори какъв е смисъл от него. Постоянно страдам и търпя жестоките удари на съдбата. Явно това е моята Орисия. Много хора с това ми се не се питат. В крайна сметка, имам ли свободна воля като индивид или животът ми тотално е предопределен от съдбата? По такива теми аз обичам да се допитвам до моя любим духовен учител Башар. Ето какво споделя той по тази тема. Башар казва, че нашия живот е съчетание от свободна воля и съдба. И двете работят заедно последния начин. Когато твоята душа реши да изживее един живот в физическата реалност, преди да се роди, тя избира конкретна тема, която иска да изследва в този живот. Тази тема включва различни уроци, които тя иска да научи, както и е определени предизвикателства, които ще срещне по пътя си и ще преодолее, за да може да израсне и да се развива още повече. Да речем, че душата ти иска да освои темата, наречена прошка. Иска на практика да се научи да прости. Защото на ниво душа тя има цялото познание по въпроса. Но няма никаква представа какво е усещането. На практика да простиш. Не знае какво представлява процесът, колко време отнема, какво е чувството след като прости и какви са стъпките, които водят до прошка. Затова в този случай душата ще избере да създаде ситуации, в които да бъде предадена или предавана, за да може да се научи да прощава. Как иначе ще се научи да прости, ако няма кой първо да я нарани или предаде? Затова преди да се роди в физическата реалност, тя се договаря с други души, които да й помогнат в този процес. Така че тези, които играят ролята на злодеи в твоя живот, често на ниво душа са твоите най-големи приятели, защото те са се съгласили да изиграят ролята на злодеи, само за да ти помогнат да освоиш тези важни уроци. Без тях ти няма да можеш да научиш какво е прошка. Тоест, тези хора ти помагат да пораснеш като душа. И така, може да се каже, че конкретната тема, която твоята душа решава да изследва, е тъй нареченият житейски план или съдбата, която тя избира за този живот. В този живот има някои основни елемента, които са предварително избрани от теб на по-високо ниво от това на душата ти и могат да се нарекат съдба. Но след като се родиш и заживееш своя човешки живот на планетата Земя, използвайки физическия си ум, ти имаш възможност да упражниш свободната си воля, като избираш начините, по които да преминаваш през всички тези предварително зададени предизвикателства, които са част от твоята съдба или от житейския ти план. С други думи, ти в този физически живот имаш свободата да правиш различни неща, да ги разглеждаш от различни гледни точки и да ги преживяваш по много начини. И ти решаваш какво значение ще дадеш на обстоятелствата и случките в живота си. Защото нито една ситуация в живота ти няма граден смисъл. Напомням ти, че значението, което ще им дадеш, ще определи преживяването ти. Представи си всичко това последния начин. Душата избира маршрута, по който ще се движиш в този живот, като един път с начална и крайна точка, като решиш да отидеш от София до Варна. Този маршрут е избран от душата ти и твоята цел е да минеш по него. А чрез свободната воля на физическата ти личност, ти можеш да решаваш във всеки един момент как да се движиш по него. Ти можеш да избереш дали ще ходиш, ще тичаш, ще скачаш, ще ходиш назад-напред или в зигзаг, ще се влачеш по корем, ще караш коло или парза кола. Ти решаваш и дали ще се смееш през цялото време, слушайки хубава музика и наслаждавайки се на пейзажа, или непрекъснато ще се оплакваш от нещо и ще си намираш повод да си тревожен и депресиран. Но не забравяй, че твоята душа е избрала този маршрут. Спомни си, че никой не те е поставил там против волята ти. И ти имаш пълната свобода да избираш, както и да преживееш всички последици от твоите избори, за да научиш важни уроци. Няма грешни избори. Има различни последици. От гледна точка на душата, грешки не съществуват. За нея всичко е опитност и ценно преживяване. Че тя затова избрава това превъплъщение във физическата реалност. Всичко това й помага да преживее себе си по начин, по който никога не е правила преди. Във всеки живот тя се опознава от една нова гледна точка. Учи нови неща за себе си. Умът е този, който разделя и се идентифицира с вещи и притежания. Той етикира нещо като лошо или хубаво заради убежденията, които имаш за света. И живота. Щом промениш убежденията си, живота ти ще се промени. Гарантирам ти. Повече за ума си можеш да научиш от аудиокурса ми Силата на ума. Искаш ли да трансформираш живота си? Представям ти моята нова книга Твоите убеждения създават твоята реалност. Тази книга ще ти покаже как твоите мисли и убеждения създават света около теб. Научи се да преодоляваш предизвикателствата с усмивка и осъзнато да създаваш реалността която предпочиташ. Отключи силата в себе си и откри истинския потенциал на своите убеждения. Време е да създадеш живот изпълнен, щастие, такъв какъвто заслужаваш да имаш. Затова не чакай повече. Вземи своето копие още днес и започни пътешествието си към по-добро бъдеще. Налична онлайн линкове под видеото. Благодаря ти! Ето така, свободната воля и съдбата работят ръка за ръка, заедно в твоя живот. Имай предвид, че това, което на физическия ти аз изглежда като непроменима съдба, от гледна точка на душата ти е свободна воля. Защото душата ти може да си избере каквато съдба или житейски план си пожелая за даден живот, преди да се роди в него. Тя може да избере да изиграе ролята на богат бизнесмен. Известна актриса или пък на просек на улицата. Всичко зависи от това, какви уроци иска да освои. С други думи, душата разполага с неограничена свободна воля. И ако реши, че един живот като просек на улицата ще е много по-полезен за нея, отколкото живот е живян в пълно ухолство, то тогава тя ще избере първия вариант. В същото време, физическата личност има свободна воля в рамките на зададените от душата параметри. Тези рамки са самоналожени, а не са карма или наказание с више, и са необходими за да имаш по-тесен фокус в физическия си живот, което ще направи научаването на уроците, които искаш да освоиш, по-лесно. С помощта на тези рамки ти можеш да се идентифицираш като отделен от цялото творение и да имаш индивидуално преживяване. Разбираш ли? Ти не си наказан от никой. Ти си избрал да изиграеш тази роля, да се въплатиш изцяло в този образ, за да научиш важни уроци и да разшириш съзнанието си. Виж повече във видеото ми какъв е смисълът на живота. И така, да обобщим. От гледна точка на душата ти имаш неограничена свободна воля. А от гледна точка на физическата ти личност ти разполагаш с комбинация от свободна воля и съдба или предварително избран житейски план като съдбата определя само някои основни неща в твоя живот. И всичко останало зависи от теб. И в тази физическа реалност. Тоест, от гледна точка на душата ти имаш 100% свободна воля. От гледна точка на физическата ти личност, може да се каже, че съдбата ти предопределя 1% от събитията в твоя живот, а 99% от тях се създават от твоята свободна воля на човек. Тук. И сега. Така че, давай смело напред. Ти си капитанът на твоя живот. Създай предпочитания от теб живот сега. Ти можеш да го направиш. Спомни си кой си. Знаеш какъвто и е житейски път да избрава твоята душа. От теб зависи дали ще извървиш този път, изпълнен с мъка и тревога, или с чувство на наслада, благодарност, радост и приключение. Какво избираш? Благодаря ти за вниманието. А ти как мислиш? Имаш ли свободна воля или всичко е предопределено от съдбата? Сподели ми в коментар. До скоро!